Вие сте собственик на кафе или ресторант. Какво, ако можехте да изпратите с един клик имейл или съобщение и то моментално да достигне до всички ваши клиенти наведнъж? Ето 4 стъпки, за да нямате повече никога незает ден. Стъпка 1. Вие предлагате малка отстъпка или нещо безплатно, за да привлечете вниманието на хората. Стъпка 2. Всеки ще трябва да попълни форма с име, имейл и телефон, за да получи QR код, който да покаже на място, за да получи офертата. Стъпка 3. Този човек е добавен към вашият маркетинг имейл лист. Стъпка 4. Всеки път, когато искате да генерирате повече клиенти, можете просто да изпратите имейл или съобщение от мобилния си телефон с специална оферта. С един клик ще бъде доставено на всички, които някога са се включили. И тук вече магията се случва. Тези, които са се възползвали от вашата оферта, ще получат имейл или съобщение с линк за оставяне на отзив. Това ще увеличи вашите отзиви, ще ви помогне да бъдете намирани по-лесно в Google, без да заплащате пари за реклама, ще привлечете повече клиенти и ще спечелите повече доверие. Защото хората вярват на хора, не на реклами. Сканирайте QR кода и тествайте как работи. Примерът е даден, ако сте собственик на кафе или ресторант.